Здравейте, приятели! Днес ви показвам за продажба един страхотен апартамент с 2 стаи и с камина, който се намира в ниската част на град Банско, близо до центъра. Тук се влиза през коридор, където е банята, спалнята и още едно помещение. Сега ще покажем първо тях. Имаме складче с бойлери с изводи за пералня. Това е банята. Тя е огромна, слънчева, не лоша. Показваме и нея. Даже има малко коридорче. Това е спалнята. Почваме отзад напред, но все пак ще я покажем. Тя има отделен балкон. Само да я покажем още веднъж. Спалнята, имаме гардеробче. И както казах, имаме отделен балкон. А в хола имаме още един балкон. Тук, това е главното шосе. Това е градинката. А това нагоре е юг. Даже се вижда част от Пирин планина. Сега ще отидем в холът. Показваме го и него. Той е с работеща камина. Слънчев. Апартаментът е източен. Тоест тук ще имаме слънце до обяд. Ето показваме го така перспектива. Кухнята е напълно оборудвана. Имаме хладилник. Малък е, но може да се постави по-голям и имаме голям разгъваем диван. Хола не е много голям, но пък си има още една тераса. Т.е. апартамент е с 2 балкона. Показваме градинката и втория балкон. Тук си държат дървата за камината, която работи перфектно. Ето още веднъж. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.